Хора, влизам на скандал. Да, извинете ме, че съм просто така ме облеката. Вайрал е да си направиш лабубото цветно. Какво е това едно? Те са ми изпратили. Миналата... Чакайте, извините ме. Преди няколко дена Лиля ми подари това лабубо. И аз го къстамайзнах, но ужасно ми го къстамайзнаха. И днес влизам пак на скандал, защото намерих за 25 лева лабубо и сега търсиме фейк кафяво лабубо. Сега това е вайрала. Нека видим как е кутията. Фле. Кутията е добре. Бузите са добре. Извинете ме, така съм горска. Тук. Не знам колко са хубаво подредени. Трябва да ми изпратите снимка в коментарите, защото аз не съм толкова знателен. Всички, които виждате, от тук са 1,6, т.е. въобще не са рядки. Това е едно от 72. Да. И така, сега се опитаме да го намерим. Вие ми кажете кое е. Таки. Две. Ако. Я да го пусна. Мале. Това е фейк. Това е фейк. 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 Мистериозното. Така. Виждате ли го? Уй. Бузите са уникални. Точките са уникални. Поп Мартия да видим. Става пак за нещо, не е най-оригиналното.